Здравейте, приятели! Днес ще се запознаем с много интересни факти за континента Европа. Това е западният полуостров на Евразия и заема 20% от свръхконтинента. Популацията на Европа е 742 милиона, като започва да намалява от 2020 година. В Европа има 50 държави, но само 44 от тях имат столици на континента. Европа е континент с много дълга история и влияние за световното развитие и оформяне на света, какъвто го познаваме днес. С едва 8% от земната площ, Европа е била колонизатор на 80% от света. Европа е извор на множество култури, художници, поети, музика и технологии. От гладиаторските битки до модерните олимпийски игри, през дългата си история континентът е преминавал през множество периоди. Видял е издигането и падането на империи, войни и смърт. Първите модерни хора, обитаващи Европа, наравно с изчезналите неандерталци, се датират от 54 000 години. Въпреки, че има и фрагментни доказателства за Homo sapiens от над 200 000 години. Най-старият град в Европа е Пловдив. Обитаван е от около 8000 години.
Четвъртият най-стар град е Варна. Обитаван е от 6600 години. Но там е открито най-старото златно съкровище в света – Варненският некропол. Има открити над 300 гроба, като теглото от съкровището от гроба номер 43 тежи повече от цялото злато в света в същия период. Датира се на около 4500 години преди Христа, като предшества шумерската и египетската цивилизация. Знаете ли, кое е най-посещаваното туристическо място в Европа? Това е Лувърът, с 10 милиона посетители. Той е най-големият музей в света. В него има толкова много произведения на изкуството, че ако отделите само по 30 секунди, за да видите всичко, ще ви трябват 35 дни. Ако някой от вас не обичат комарите, Исландия ще е чудесно място за живеене, тъй като там няма комари. Коя е страната с най-много замъци в Европа? Чехия с 932 замъка. Не, това е Германия със своите 25 000 замъка. Преди 1871 година страната е била разделена на множество малки регионални владения с влиятелни лордове и рицари, желаящи да защитят собствеността си, изграждали множество замъци. В Берлин има повече дюнерджийници от Истанбул, а Франция е страната с най-много Макдоналдс в Европа. Фариорските острови са били част от Норвегия до 1812 година, когато са били изгубени на покер игра и прехвърлени на Дания. Знаете ли, че в Шотландия има 421 думи за сняг? Имат думи, описващи всяко състояние на снега. В Шотландия също е най-краткият самолетен полет в света. Той е 3 км и отнема само 60 секунди. Дания е една от най-щастливите страни в света, но в езика им няма дума «моля». През лятото слънцето в Финландия не залязва цели 73 дена, а през зимата не изгрява 51 дена. В Уелс се намира европейското село с най-дълго име. Няма да се опитвам да го прочита, поради очевидни причини. Повод за гордост на българската армия е, че е единствената в света, която никога не е губила бойно знаме, въпреки че губи последните 3 войни, в които е участвала. Някои от европейските животни са вълци, кафяви мечки, европейски бизон, елени, глигани, червени лисици, евразийски бобър, алпийски мармот, змии, саламандри и други. Най-големите птици са голямата дропла с максимално тегло до 18 кг и размах на крилете до 270 см и белоглав лешояд с тегло около 8 кг и максимален размах от 260 см.
Приятели, дано ви е било забавно. Довиждане!